Кой ще запълва времето? Някаква фонова музика. Можем. Също така да поканим Момчил Симеонов, който ще асистира при вземането на отпечатъци. Браво! На колене пред голямото изкуство. Ами да, маса да разкарам. Чакате да си махнем ли тези неща? А? Защото аз съм грибни, чудеси. Това сега така. И към нас. Добре. Насърпай. Ама то това не мърда, бе. Ще мърда. Давай, силно. Тихо. Стърчи ти, какво направи? То е много готово. То като камък. Или направо да направим лица ми умора. А така, а, вече се вдумва. Еми така. Стойка на ръце. То си стана гати ивента. Като след пандемия. Готови ли сме? Да. Окей. Сега ще бъдем на добре. Аз не очаквах, че толкова много хора ще дойдат. А? Ще ви го кажем? Театър съм.
нещо, което в последните години се опитвам да спазвам много. То е свързано с моите мечти. И съм забелязал, че когато наистина ги преследваме и на всяко едно нещо отделям нужното време, ме променя като човек и по някакъв начин ме изгражда. И се чувствам някакси, че живея истински. Опитвам се всички мои мечти да ги реализирам. И съм написал: мечтите не обичат да бъдат заключени. Пускайте ги и летете след тях. Моят рецитат от любима пиеса, която знам, че вече от тук нататък никога няма да мога да изиграя, за това го и написах: да бъдеш или не, той е въпрос. Антон театър и играя в него от 1976 година в Щурмозната комедия на Арбузо, който дойде, за да си прибере авуарите, а пък аз му казвам: знаете ли, вие тук имате пари да взимате, защото много си играят вашите пиеси, и го пушнах. Той прегледа нашата пиеса с Калоянчев, Старомодна комедия, и каза: аз такова нещо не съм написала. А тя си играеше в цял свят тази пиеса, която ние с Калата играехме на тази сцена, 76 година с Младен Киселов. Още не беше той известен сието, но това е голям човек. Голям режисьор. И аз се оказах актрисата, която гушна на Аерогарата Алексеева. Обаче на третото гледане той каза: е, това съм написала, как другите народи не го разбират, само в България го играх. След това играх на Артур Милър, нищо не помня, с Гочето. Оказа се, като свършихме да го играем след много години, че аз съм била третата. Първата отказала, втората отказала, те ме поканили и казали: тя отказва всичко, обаче аз приех. И това е един много щастлив период в живота ми. На едно от интервютата попитали прекрасния Георги Русев: какво играете сега? И той каза: нищо не помня. И тя каза: а той е моля да го помня. Не са знаели журналистите, че това е на Артур Милър заглавието. И третото е Дуене, което играх тука на Худ съвета, който трия 6 часа. И аз седях отвън и чаках, излезе сън и каза: заклаха ни! Отвратително беше! А мъжът ни, като се прибрах, ми каза: идеше ми там, че да се отвори земята, да вляза долу и да се затвори земята. Толкова бяхте безобразни. А то бяхте какво? Аз съм сама. Другият е Сани Санински, който е режисьор, и третия са целият екип на този прекрасен театър. Трябва да ви кажа, че ме покани Валю Стойчев да участвам в това хубаво нещо, и аз отказах. Не мога да си го простя. Тук работят само хора, които много обичат театър, обичат публиката. И аз пожелавам до вечера на Иба, която играе прекрасно, като я погледнеш, нито е хубаво, нито е млада, нито е елегантна, нищо не прилича, а е великолепно. И искам до вечера, въпреки че ще бъде 30 или 50%, тя да го чувства 55-годишната публика, която е вливала тук духа си, обичта към театъра, обичта към артистите, тя да го усети от името на всички нас. Целувам да обичам да сте хората. А не, че може да се снимаме тримата с тебе? Ата, после да спечели тук. Еми, да спечелиме. Все пак... Айде, хубаво е да се спечели по мата. Еми, тук да ни снимат всички, та, ама то микрофон ще ни пречи. Извинявай, аз пак взех думата. Виката, тая коя е? Тия младите артисти викат, но тая коя беше накрая една година много така, коя беше това? Ето, идеално. Трябва ли? Трябва да ни чакам. Го чакам. Не, не, не.